Какво ста хора? Аз съм Криско Гейминг и в днескашния клип ще кажа, че ще кажа само, че януари месец ще правя анбоксинг на бежичните ми слушалки, които са черен на цвят. Пред вас ще ги отворя, няма да ги отварям. Още като ги взема, прибирам се, даже си снимам влог, как отивам да се взема бежичните слушалки. Прибирам се, също така прибирам се, преобличам се, махам се всичко якото, и сядам някъде тук на лего, тук на ту лего, ще видим, това ми е кълъв, аз в момента съм бил с кълъв, и да очаквам, също така ще си взема GoPro камера, от китайския свят, ако има, ще се взема. На нова година ще събера пари. Ще взема GoPro. И да, и ще мога да правя по-хубави клипови видеа и някакви подобни неща, като паркори. Ще сме с едни мои приятели и много неща ви очакват и много изненади, така че чао-чао! Забрах да кажа, не забравяйте да цъкнете лайк бутона, да се абонирате естествено с камбанката и ще се видим в следващия клип на анбоксинг слушалките, чак тогава ще качам и на GoPro-то. Айде, чао от мен. Ай, и ще има по-често клипове, не по-често, ами всеки ден, не всеки ден, ми няколко седмици ще съм с няколко седмици ще качам клипове и ще съм с бежичните слушалки и